Господи, в този свят да бъдем винаги навсякъде с Теб и те молим и Ти бъди с нас, помагай ни, подкрепай ни. Има много смущения в хората и всичко това е поради наближаването на последното време. Ти си ни предупредил, ще чуете слухове за войни, ще чуете за бедствия по целия свят и ние ги виждаме. Благодарение на медиите и в Китай има страхотни бедствия и там са загинали хора, удавили се. И всичко това става поради това, че човечеството обърна гръб на Теб, а Ти искаш да се обърнем с лице към Теб, Господи. Сега ние се обръщаме с лице към Теб и Те молиме, помилвай ни, Господи, смили се за нас, Господи. Молиме Те за тия деца, за това момиче от анорекция, което си е преминало. Ако е волята Ти да откриеш на църквата, молиме Ти за другите такива като нея, които са от анорекция. Господи, сили им дай, благодарим Ти, че за някои започнаха по-малко. По-малко да се хранат, да им апетит, да се възстановят. Господи, върни им живота, върни ги към живота. Сине Давидов, молиме Те за дечицата на България, за най-младите, за младежите, Господи, за студентите, за кандидат студентите, благослави ги, освободи ги от страха. Господи, помилвай ги и нека бъде Твоята воля, но Те молиме и за справедливи оценки. Защото чуваме, че си подбират хора, а другите макари с добри знания ги отхвърлят. Това беззаконие Ти ще го накажеш. Но ние не знаем защо става така, затова Те молиме за тия, които не са били приети, а са имали добри, отлични, Господи, оценки, да дадеш мир в душите им и вяра, че Ти ще се погрижиш за нещо по-добро. Молиме Те за нашите брати и сестри, които са по болничните легла. Молиме Те за Недживе и цели ръката и цели краката и. Молиме Те, благодариме Ти, Господи, за Евгения, че е много добре сега. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти за здравка. Благодариме Ти за други сестри. Молиме Те сега за Донка в Първомай и за целия дом и род. Отново имат нападения. Господи, бронирай този дом срещу силите на тъмнината. Мир дай в душите на баща и майка и братите и сестрите. Господи, помилвай ги. Слава да бъде на името Ти. Алилуя! Защити народа си, Господи. Слава Тебе. Благодариме Ти. Молиме Те за сестра Райна. Молиме Те, Господи, за Николай. Развържи го това демон на Комания, Господи, развържи го, освободи това момче, толкова добре вървеше като малък. Отклони се и сега резултатите са такива. Милост, Господи, за Лида, за Нинчето, за Виктор и цери ги, възстанови ги съвършено. Милост, Господи, за Нина, милост, Господи, за Нора, милост, за Любомила, милост, за Любослав, милост за всички уния, които имат нужда от посещение и помазание. Молиме Те сега за Лиляна, за Ивана, за Надежда, за Мария и Йордан, за специална защита на тях. Пази ги, Господи, разруши делата на дявола и страните насочени срещу този дом да бъдат съсипани и унищожени. Молиме Те за дома на брат Иван и сестра Мария. Защити ги от атаките на лукавия. Господи, милост и за Йордана. И тя е душичка, водия към развързване, освобождаване и целение. Милост за Димитър, Господи, развържи го, освободи го от бесовете. Мир дай и в неговия дом, вразуми майка му и сестра му да се опомнат и да се свестят и да разберат, че служенето на Антихриста ще погуби целия им дом. Сине Давидов, защити църквата си, молиме Те за дома на сестра Ваня, защити дома и дъщерите и Господи, пази църквата си от антихристи, лъжехристи, магьосници и други слуги на дявола.
Молиме Те, Господи, дай ни благодат за говорене, за хваление, за молитва, за слушане и да бъдеме послушни на Твоето Слово, да където и да отидеме, да ни бъде добре и да имаме успех, както си ни обещал в Словото. Молиме Те за брат Пламен и цари го съвършенно, Господи, освободи го всичко, което го смущава, за съпругата му Нева, за дъщерите му, за зетювете му и за двете му внучета. Господи, помилвай ги и пази ги. Слава да бъде името Ти. Благодариме Ти, Господи, молиме Те за Стоян. Освободи го от притеснението. Молиме Те за Таня. Господи, молиме Те за Стоянка, за Станка и за другите сестри. Господи, помилвай ги. Молиме Те за тие, които са по чужбина, Господи, наши са народници, там те са странници в чужди страни, ние те молиме да им помагаш и да ги пазиш от всякакво зло. Милост, Господи, за Украина и Русия, пак са загинали 20 и няколко души военнослужащи. Спри това безумие да се избиват, Господи, заради интересите, заради материални неща. Тия два братски народа, молиме Те за мир в Украина, молиме Те за мир в Русия, молиме Те за мир в София и мир в България, молиме Те за мир в Израел и мир в Йерусалим, защото и там се надига вълна и се избиват младежи. Господи, смили се над нас и пази ни от всяко зло. Слава, чест и поклон на името Ти, Свята Троице, един Бог в три лица. Поклон на името Ти. Амин, амин, амин. Вчера основаха нова държава на територията на Сирия и на Ирак. Леванта. Халифат Леванта. Халифат. Тези от Алкайда. Алкайда. Ами Господ, да. Има няколко мисли. Да, казва, ако има. Така, за анорексиците виждам свещичка гори. За дома в Първомай виждам светлина. Светлина. Има за нея светлина, да не се плаши. Динозавър на два крака. За кое това? Сигурно дух някакъв. Може би не знам. За Първомай, за Първомай. Може би не знам. За Първомай. Ми бързай, едно по и първото каза свещичка. Нека брат не трябва да каже тогава. Кажи второто си. Да не, разбрах за Първомай, да, разбрах. Ами, има там някакъв демон, плаше ги, ние говорихме за Първомай, там ни фалшиви апостолки са отишли и раз... цялата къща са разляли вино и са казали, това е къща на Исус. После са пръскали вино по двора и са започнали да пищат децата им. Ние се молихме, ходихме, оправиха се, заспаха, спаха спокойно, мина известно време и няколко седмици майката пак се обади и отново това момиче се стряска на сън. Явно е, че целият дом се покая, по мирния договор изповядаха се. Ние не си изпълнихме обаче обещанието, ще им изпратиме песнарки. Искат да пеят там, да се събират целият дом, да пеят. Важно е да се пее, да се хвали Бога. По времето на песните има помазание, че трябва да си изпълним обещанието. По-натам. За Николай. Виждам го като малко момче. На тетка Николай като да, малко да, Николай. Момче. Еми във вярата е така. Някои хора пише Исус казва. Ако някой наруши една от най-маничките, най-малките заповеди, малък ще се нарече в Небесното царство. А който изпълни една малка заповед и така научи човеците, голям ще се нарече. Явно Николай е нарушил една малка заповед, отклонил се и сега има проблем. Всяко отклонение от вярата води към проблем. Така и за брат Иван и сестра Мария виждам един стар военен самолет, едномоторен. Стартира перката, сигурно ще излита. На летището се... Молитви, повече молитви и те ще отлетат молитвите в небето. Така, кажете една песен.
Брат Кристо, имаш ли нещо? 170 лет може ли? Когато за мира се молихме за Украина, просто голямо благодарение. Ами трябва да се молим и много, много отдавна, преди 30-40 години аз имах откровение. Сатана изисква Русия и Украина. А и България, Сатана иска да ги погуби. Молете се за Украина и Русия. Има заповеди за България, но българите малко ще трябва да почакат. Преди толкова години. И ние уж се молим, няма така между друго. Да се молиме Господ там да не се развихри този демон да избива толкова народ. А, сестра Гинг... 190... Станило душо моя. Станило душо, 179. 179. Душо моя, и викни към Господа, Тебе сам Исус зовем, Той не ще ти отрече. Тебе сам Исус зовем, Той не ще ти отрече. Приближаваш при царя, искай най-добри неща, Той готов е да даде царски Божи дарове.
Или искаме съвсем древни неща, като мислиме, че го притесняваме, че му досаждаме, а той наистина иска и ни кани да извикаме към него, когато имаме проблеми, а и когато нямаме проблеми, да искаме най-добри неща. Най-добрите неща. Ами, така е, но за това се иска вяра. Да вярваме, че това, което е най-доброто, той иска да ни го даде. Но понекога ние искаме нещо, което не е добро, и като не ни го даде, това пак е благословение и отговор на молитвата. Защото понякога ние казваме, защо така стана, защо Господ не ми даде това и това. А той знае защо. Някой да каже още една песен. Седом ти пет. Седом, нула пет. Седом? Нула пет. Седом. Как се казва? Пъти към момента. Пъти към момента. Да, не знаем. Седом. Не знаем, не знаем. По пъти към небето аз ще пея. Да, не? Кой я знае мелодията? И на горе смелости бъде Иерусалим, възвърто ме вечерква, Исус ме вози до дома. Сърцето ми трепирна радост блика, по пътя към небето аз вървя, понякога препъвам се във мрака, но сам Исус подава ми ръка. По пътя към небето аз ще пея, и на горе смело ще вървя, Иерусалим въз злато ме очаква, Исус ме води у дома. Свет
света не може с нищо ме привлече. Предлагаш кратко времени неща, богатства вечни скрити на небето. Знам, ще наследят мит през вечността. По пътя към небето аз ще пея и нагоре смело ще вървя. Йерусалим в злато ме очаква, Исус ме вони дома. И всичко толкова става на земята, навеки да потъва в тъмнина, но моя дух долавя звук небесен и виждам ангели от небеса. По пътя към небето аз ще пея и нагоре смело ще вървя. Йерусалим в злато ме очаква, Исус ме кани у дома. Наистина ни кани Господ да се приберем у дома. Знаете, че имаме друго жилище, че Господ ни е приготвил. Отивам да ви приготвя жилище, ако не беше така, ще и да ви кажа. Ние му имаме доверие, че ни е приготвил жилища, че всеки един от нас има място на небето, ако устоим до край. Така продължаваме с 9 глава от 28 стих. И около 8 дни след като каза това, той взе със себе си Петър, Йоан и Яков и се качи на планината да се моли. И като се молеше, видът на лицето му се измени и облеклото му стана бяло и бляскаво. И ето двама мъже се разговаряха с него. Те бяха Мойсей и Илия, които се явиха в слава и говореха за смъртта му, която предстоеше да се изпълни в Йерусалим. А Петър и онези, които бяха с него, ги беше налегнал сън, но когато се разбудиха, видяха славата му и двамата мъже, които стояха с него. И когато те се разделиха с него, Петър рече на Исус: Наставниче, добре е да сме тука и нека направим 3 скини за тебе, една за Мойсей, една за Илия, без да знае какво говори. И докато казваше това, дойде облак да ги засени и учените се оплашиха, като влязоха в облак. И дойде от облака глас, който каза: Това е моят син, не го слушайте. И когато престана гласът, Исус се намери самичък и те замълчаха и през онези дни не казаха на никого нищо от това, което бяха видели. И на следващия ден, когато слязох от планината, срещна го голямо множество и ето един човек от народа извика: Учителю, моля ти се да погледнеш на сина ми, защото ми е единствено чадо. Дълго прихваща и той изведнъж закрещава и духът го сгъртва, така че той се запеня и като го смазва, едва го напуска. И помолих твоите ученици да го изгонят, но не можаха. Исус в отговор каза: О, роде неверни и извратен, до кога ще бъда с вас и ще ви търпя? Доведи сина си тука. И докато още идваше, бесът го тършна и гърчи силно. Исус мъмра нечистия дух и цели момчето и върна го на баща му.
И всички се удивляваха на Божието величие. И докато всички се чудаха на всичко, което правеше, той рече на учениците: «Вложете в ушите си тия думи, защото човешкият син ще бъде предаден в човешки ръце». Но те не разбираха това слово. То бе покрито от тях, за да го не разберат, а бояха се да го попитат за това слово. И повдигна се помежду им препирня, кой от тях ще бъде по-голям. А Исус, като видя какво бе на сърцата им, взе едно детенце, постави го при себе си и им рече: «Който приеме това детенце в мое име, мене приема. И който приеме мене, приема този, който ме е пратил. Защото който е най-малък между всички вас, той ще бъде голям». А Йоан, проговаряйки, каза: «Наставниче, видяхме един човек да изгонва бесове в твое име и му забранихме, защото не ходи с нас». А Исус му рече: «Не дейте му забранява, защото който не е против вас, откъм вас е». И когато се извършиха дните да се възнесе, той обърна лицето си към Йерусалим и проводи пред себе си пратеници, които отидоха и влязоха в едно самарианско село да приготвят за него, но не го приеха, защото лицето му беше обърнато към Йерусалим. Като видяха това, учениците му Яков и Йоан рекоха: «Господи, искаш ли да заповядаме да падне огън от небето и да ги изтреби, както стори Илия?» А той се обърна, та ги смъмра и рече: «Вие не знаете на какъв дух сте, защото човешкият син не е дошъл да погуби човешки души, а да спаси». И отидоха в друго село. И като вървяха по пътя, един човек му рече: «Ще те следвам, където и да идеш». Исус му каза: «Лисиците си имат леговище и небесните птици гнезда, а човешкият син няма къде глава да послони». А на друг каза: «Върви след мене». А той рече: «Господи, позволи ми първо да отида и да погреба баща си». Но той му каза: «Остави мъртвите да погребават своите мъртви, а ти иди и разгласяй Божието царство». Рече и друг: «Ще дойда след тебе, Господи, но първо ми позволи да се сбогувам с домашните си». А Исус му каза: «Никой, който е сложил ръката си на ралото и гледа назад, не е за Божието царство». Амин. Никой, който е сложил ръката си на ралото и гледа назад. Да не гледаме назад какво било, що било, но тръгнем и да вървим. И така, в тази глава евангелист Лука ни разказва за преображението на Господ Исус Христос. И тук има много препънки за много Христа, много християни, че ето ние виждаме тук, че се явиха Илия, пророк Илия, който е представител на пророците, и Моисей, представител на закона. И сега някои тълкователи казват, те са говорили с Исус за това как ще бъде разпънат, какво ще бъде и как ще бъде. Откъде знаят, че са говорили точно това? Предполагат. Но това видение беше дадено за тримата апостоли, за да знаят и да разберат, защото много пъти им беше говорено, че писанието, закона, Моисей, пророците, цялото писание е това, което свидетелства за Господ Исус Христос, защото евреите вярваха, че имат живот в самото писание. Маса евангелисти днес вярват, че имат живот в Библията, в писанието. Некои си зашиват тук в джобовете Новия Завет, Господ да ги пази. Други пък държат Библията там някъде и така разбират, че живота им е в писанието. А Исус ги изобличи и каза: «Вие мислите, че имате живот в писанието. Вие мислите, евреите. Но те са, които свидетелстват за мене, защото аз съм пътя, истината и живота».
Исус е живот. От Него идва живот. От Той е извор на живот. Защото без Него, на Исус да знаем Библията, ако не вярваме в Исус, няма да ни ползва. Много хора четат Библията, изучават я, знаят я и излизат по разни форуми да се препират, да доказват, че това не е вярно, па това е вярно, па не знам какво е вярно и така нататък. Но от нас се иска да повярваме, че и закона, и пророците са тия, които свидетелстват за Исус и че като червена нишка през Библията от битие до откровение минава пророчеството и почти голяма част от пророчествата за Господ Исус Христос са изпълнени, остават още малко, но и те ще се изпълнят. Щом другите са изпълнени, и те ще се изпълнят. Какво беше поведението на апостолите? Ние в предната глава говорихме, че Исус избира тия трима апостоли. Защо? Не знам. Той си ги избира. Апостол Павел пише към Ефесяните 4 глава, че Той, Исус, постави едни за апостоли, други за пророци, трети за учители, за наставници, други да говорят езици, други да тълкуват и така нататък. И всичко Той го направи. Исус го направи. И ние вярваме, че тия човеци, които по един или друг начин Господ ги е привлекал и ги употребява, виждаме на края на тая глава какво се случва. Пак Той ги избира. Върви след мене. Другия иска да дойде, но Той му казва: лисиците си имат леговища, птиците небесни гнезда, син човечески няма къде глава да послони. Това може да се случи и с тебе, като искаш да станеш мой последовател. Явно Той е бил човек, който си е угаждал и е искал да си е добре, така и да бъде Христов ученик, ама некъде така на топло, както тук имахме един случай. Отидахме да видим един брат, който беше доста възрастен. Ето тук по-надолу на една улица живеше, на улица Добротич. И влезнахме да го видим една вечер, през зимата беше, и казва: братя, Господ ми проговори. Слушайте да ви разкажа. Всеки ден аз се моля с една молитва, имам си молитвено правило, моля си с Отче наш, за символа на вярата, с други молитви, и в това няма нищо лошо, напротив, много е добре такива правила и такива навици да имаме и ние. Сутрин, вечер, обед да се молим, на всяка храна да се молим за благословение на храната, на работа като за благословение, на труда ни и на работата ни. Но една от молитвите ми беше: Господи, благослови ме и ме употреби за Твоя слава. И така се молих сутринта, така се молих на обед, така се молих и вечерта. Обаче вечерта, вика, бех наколеничил на леглото, а печката до мен беше напалена, така бумтеше, и казвам: Господи, употреби ме за Твоя слава и за добро на човечеството. И изведнъж Господ ми проговори и каза: чадо, как да те употребя на кревата до печката? Как да те употребя? Явно и той брат е считал, че така, както и той човек, ще те следвам, където и да отиде. Ставам, излизам вънка и глеждам един там пиян човек, се държи за един стълб и падна в снега. И аз го поразтрих го, помогнах му, вкарах го, дадох му един чай там, затопли го. Абе, човек, къде живее? Ще тук живее. Заговорих с него, отидах му на гости и вика, преди два дена го заведах на църква и този човек тръгна в пътя на вярата. Ние обаче ще кажем: о, тоя пияница. Един ден, една нова година, валеше много силен сняг. Бехме на зъбчето долу на 50-та църква на нова година и си тръгваме след. Като посрещнахме новата година и с един брат, и той Петър се казваше, понеже беше много дълбок снега, вървехме по средата на улицата и както се вървим по средата на улица, настъпихме нещо меко. Почнахме да разровихме малко и се оказа, че това е един човек, който беше почти замръзнал. Разтрихме го,
къде живееш бе човек? Е тука, на еди коя си улица, закарахме, отидахме там, отворени врати, прозорци, къщата отворена, но човека беше пиян. И е паднал там в снега. И разтрихме го, затворихме, запалихме печката на нова година и се разговорихме и казвам, как се казваш? Райчо. Откъде си, Райчо? От Долно Камарци. А, така, и аз съм от Долно Камарци. Чий Райчо си? Райчо Зайчо. И както и да е, поговорихме, молихме си за него, за децата му, а те са се скарали дома, напили са се, жената панала на една страна, той на друга пиян и панал там снега. И минаха доста години и се обажда един шампион по какво беше там, по културизъм и казва, аз съм син на Райчо Зайчо. Ти си говорил на баща ми за Бога. Сега аз съм повярвал във Бога и искам да дойда да поговориме. Заповядай. Дойде дома у нас, говорихме. Ами повярвах така-така. Обиколих църквите. Където ти харесва, викам, там иди, ако искаш жела на нашите служби. Много ми е далече. И така. Молитвите и посятото семе не знаеме кога ще даде плод. Той е човек, аз казах на баща ми, о, той ми е приятел, ама много пие, той се е пропил. Какво прави Господ за тия загиващи хора? Скърби за тях. Ние сега знаеме за Николай. Майка му казва, какво каза Николай? Вижда го като малко детенце. Като малък, от мъничък, тя го водеше на църква. И той вървеше много добре. Аз си спомням, да ходихме там по Рила и на брат Иван имаше едно момиче и му каза, Ники, внимай да не паднеш. Той се обърна и вика, да падна? Аз? Как ще падна бе, нали Господ ме пази? И видяхме, и е такива му беха отговорите. Събра се с лоши приятели, айде цигарите, айде сега и наркотиците и майка му казва, дойде сутрин, гледа в една точка, друсън ли, как им казва там. Има нужда тия деца, Господ да ги намери, да ги спаси и да ги обърне. Не бива да мислиме нищо лошо, защото лукавия ги е пленил. Това е истина. И така апостолите видяха, че Исус, или както казва сестра Здравка, той им казваше, моето царство не е от този свят, ама това минаваше през ушите им и как така не е от този свят? Какво е това царство? И сега на преображението видеха, че това е друго царство. Това е царство, което не е от този свят. Не е от този свят. Сега може да са се явили, нали може, не само може, но са се явили Мойсей и Илия. Но ние нямаме право да ги викаме да ни се явяват. Нали? Нямаме право. Забранено ни е. Второзаконие, 18 глава, от 10 стих надолу. За съжаление има много християни, които се наричат християни, но си говорят с умрелите, с роднините, с близките. Ето ние чухме, оня път Пламен каза и за майка му, и тя баща му си идвал и си говорили. Не може да си говорим с умрелите, има голяма пропаст. А не вярвам на Пламен, баща му да е с ранг на Мойсей или на пророк Илия. Апостол Петър не знаеше какво говори. Аз съм изживял такова нещо, без да ви казвам какво съм видял, защото Господ ми каза да не го казвам, защото хората се присмиват и ще ядат бой за това, че видял е нещо, някаква халюцинация. Но когато видях това видение и когато усетих, както пяхме
в тая песен «Таз пригръдка» сещам аз, тогава без да знам какво говоря, извиках: «Господи, иди си от мен, защото съм грешен човек». И знаете ли какво си помисли в следващия ми? С колко излишни, празни, безполезни неща се занимаваме ние християни. Ама пълен е живота с излишни, безполезни и празни неща. Едно е полезно. Едно е полезно за човеците. Марто, Марто, ти се грижи за много неща, но Мария избра добрата част. Това е добрата част. Коя е добрата част? Да слушаме Словото Божие и да го изпълняваме. Това е добрата част. Това е добрата част. Аз ви казвам за хора, които тук от нашето събрание започнаха да четат наред Библията, ги виждам как се променят. Те се променят се пред очите ми. Имаха много проблеми, започнаха редовно да четат Словото Божие. Те започнат да общуват с думите на Исус. А Той го казва. Думите, които ви говоря, са дух и живот. Са дух и живот. И в тия думи има дух и живот. Затова не се очудвам, че апостол Петър, без да знае какво ще прави, седници, скини, нали, това са седници, да насечат дървета, да направят коливи на Илия и на Мойсей. Всичко това, което видяха, Исус им каза да не го разгласяват, в другите евангелисти го съобщават, а тук казва пък, че изобщо не са го разгласили. На другия ден Исус се връща от планината и го посреща едно огромно множество от народ. Между тях е един човек от народа, който казва: «Учителю, моля ти се, погледни на сина ми, защото единственото ми чадо дълго прихваща, тръшка го на земята» и така нататък. Другите евангелисти казват, че го е водил при учениците, но те не са могли да помогнат. В Марка, мисля беше. Исус в отговор им каза: «Доведете го при мене». И там по-разширено е разказано в Матея и Марка, че от колко време му стана, тогава го тръщна духа, той заповяда, излез от него и не се връща повече в него, и детето беше изцелено. И хората се очудиха, и ние миналия път говорихме, че всяка глава на Лука има чудеса. Ето и изцеление, защото съм слушал, нали? Не имам нищо против тия мили братя, нали, чета ги по интернет там. Исус Христос е направил тук-там некое изцеление. Тук-там. Ето 9 глава. Във всяка глава от 1 до 9 има изцеление, има и чудеса. Как не ги забелязват тия хора? Аз не знам как четат Новия Завет. Как го четат и не забелязват, че на всяка глава има изцеление? Има чудеса, има знамения. Нещо става. И казва, нали, те така говорят тия брати, и казва: по-важно е да се проповядва Словото. Да се проповядва Словото, благовестие, това и целенията не са важни. Обаче писанието казва, че чудесата придружаваха благовестието. Те трябва да придружават благовестието. И тогава ще разберем, че е правилно благовестието. Ако тези царения ги няма, ако тези чудеса ги няма, и на мен, нали, ми се обаждат на него: как може да им вярваш, вика, на тия, на Панчо и на брат Христо, за тия видения? Те си ги измислят сигурно. Не си ги измислят, това е опасна работа, защото ние сме свидетели на някои неща, които са казани точно. Точно, и хората: така е, тук сме ги чули. Така ли, така? Вярно е, така е, истина е. И когато кажем, че това не е от Бога, а източника е друг, ето точно тогава хулиме Святия. Източника е друг.
Разбира се, те са човеци, има и други, Антонио, на други се даваха на Бойка, имаше много точни видения, но когато се отклони, тя се отклони от църквата, почна да идва само на края и Святия Дух спре да я употребява. И така ние вярваме в чудеса и сега, вярваме в чудеса. И това е едно чудо на изцеление. Ние знаем, че имаме такива случаи, когато са нападнати такива деца. И съм свидетел на не едно и не две такива освобождавания на такива младежи, момчета, момичета, които са били развързани, освободени. Както това е описано в Божието Слово. И защо става и днеска? Става, защото Исус Христос вчера, днес и вовек е същия. А освен, освен това, Той е обещал. А повярвалите ще ги следват тия знамения. Ще ги следват тия знамения. Не само някога, защото има такива учители, които казват, нали, ще чуете такива учители. Не вярвайте на никакви видения, откровения, съновидения, сънища и така нататък. Те са прекратени, след като е била написана Библията. Нема такова слово Библията да пише, като се напише Библията, край на дарбите, край на видение, край на пророчество. Нема такова слово. Това си го измислят тия човеци. Видение, откровения, разбира се, може да има и фалшиви. Откровения може да има неща, които да са от лукавия. А има и такива, които пък искат по някакъв начин да произвеждат видение и откровение и после ядат бой и питат защо. Да. Имаше едно, аз съм го слушал в Пловдив от пастир Буков, казва, едни сестри са молили Бог да им даде видение, молили се и нема видение, Събират се днеска, утре събират се, нема видение. И накрая речили те да си произведат видение, почали да се натискат очите, та да им се замъглят очите и да видят някакво видение. Това съм го чувал, нали, че до там се е стигнал. Не може човек да си фабрикува видения. Те идват и се дават, а ние трябва да разсъждаваме. И те самите, които виждат виденията, а и тия, които слушат, трябва да разсъждават. Тук има нещо, което Исус казва на учениците, вложете тия думи в сърцата си и в ушите си, че човешкият син ще бъде предаден в човешки ръце. И знаем, че всичко това се изпълни, но те не можаха да го разберат. Понатам Исус знаеше, те беха решили, вече отиват към Йерусалим и се надяваха, че той сега ще стане цар. Както и днес много евреи на това разчитат, че като дойде Месията, те ще станат министри, генерали и така нататък. И сърцата си мислеха, кой от тях ще бъде най-голям, кой ще бъде министър-председател, кои ще бъдат министрите, кои ще бъдат генералите и така нататък. И той знаеше, защото е вездесъщ. Взема едно детенце и им каза, който се смири като това дете, ще бъде голям в Небесното царство. А който иска в Небесното царство да бъде голям, сега трябва да стане много малък. Какво значи да стане малък? Значи да се смири, да стане слуга. Не знам, така съм чувал, че министър, преведен на български, означава слуга на народа. Да бъде слуга. Служител или слуга. Но има и това, което ви казах вече, че Господ каза, който изпълни една от най-малките мои заповеди и така научи човеците велик ще се нарече в Небесното царство. А който наруши една от най-малките заповеди и така научи човеците, малък ще се нарече в Небесното царство. И аз съм имал такива откровения за такива велики проповедници, които след като си преминаха, Господ ми показа, че те са малки такива джуджета, нали, с голяма глава, но като малките тия
бюджетата, защото са нарушавали за тия хора, които ми е открил Господ, две от заповеди. Едната е, че са учени жените да не си покриват главите, когато се молят. Малка за, най-малка. Аз не знам да има по-малко от тези за. Мъжете, когато се молят или влезнат в Божият дом или пророкуват, да откриват главите си, а жените да покриват главите си. Толкова е лесна тази заповед. И другата заповед е, че виното на тайната венчера е било гроздов сок, а хляба е бил квасен. Не е възможно Исус да е ял квасен хляб. Не е възможно. Ако Исус е ял квасен хляб, той не е еврей, той не е юдей. А щом не е юдей, той не може да бъде месия. Разбирате ли? Тия малки неща на къде водат? Къде водат човеците? Бех в Израел и ги питам. Може ли по време на Пасхата да ядете квасен хляб? Какво говориш? Ще те убият с камен. Тук имаше, вика, един германец, ти беше къв, продава квасен хляб и му разрушиха му фурната и я направиха, я запалиха. Защото по време на Пасхата продаваше квасен хляб. Тук нашите братя отиват, взимат от това хлебарницата един хляб добро жа, нарезват го и казват, това е тялото Христово и отслужват Господна вечера. В една църква ми казаха пък, че там са гласували. Хайде да гласуваме какъв да бъде хляба. Квасен или бял? Как ще гласувате? Бог е казал, Моисей е казал, какво трябва да се яде, как да се яде. И не може Исус да е ял Пасхата, ама тя е нова, е нова е, но не може, това не е възможно. Той казва, не съм дошъл да наруша закона, а да го изпълня и го изпълни. И той изпълни всичко, както е трябвало да се изпълни. И затова да внимаваме, за да не се очудиме в съдния ден, че сме мънички, като сме си въобразявали, че сме много големи, а в действителност, нали, аз ви казвам, че когато чуя да ме хвалят малко или много, се притеснявам. Днес е една сестра, брат Петър, благодарение на тебе, аз повярвам. Ама не е благодарение на мене, бе сестра. Ама не, аз имаше едно предаване, Господи благослови България, намерих го там в Центром груп и така дойдох при вас и повярвах, слава на Бога, и сега и сина ми повярва, и другия ми син. Нали, ние се молиме за децата, но постоянно мрънкат, ама защо сина ми не вярва, защо дъщеря ме? Ама защо? Какво искаш дъщерята и сина ти да вярват? Ама те, освен отче наш, нищо не знаят друго. Ама нищо, сестро. Ти, когато беше на 20 години, по-добра христа, а тогава изобщо не вярвах. Еми тогава, имайте търпение. И сега сина и сънувал някакъв сън, имал проблем с бъбреци нещо, черния дроб. И сънува сън, че трябва да отиде една болница до гарата. Мисля, че е пета градска, по-рано беше, не помня как. Първа ли беше? И отива там и му се казва да отиде там. Защото някакви други лекари му казва, не знам какво, това е много опасно, трябва операции, трябва не знам какво. И отива там и иска да влезне при този, който се занимава с вътрешни болести. И когато влиза, вижда същия човек. И сестра вижда и същия, и му казва, това е така, така, така. Ето ми, нека аз да проверя. Проверява и той там на ехограф. Казва, вярно е. Всичко е така. Но искам да ти кажа, че има хора тук на тази земя, които живеят по 20, 30, 50 години с твоите проблеми. Не се бой, това не е болест за умирачите. Нещата могат без операция да се и той освободен, идва радостен, казва майка му, но тя пак много се радва, че е послушал тоя глас, отишъл е и сега питам моите братя, те не ме считат за брат,
православни свещеници, които проповядват на никакъв сън, на никакво видение да не вярват. Защо? Ето го един случай. Отива, вижда, успокоява се и сега този младеж е добре, ходи си на работа, няма проблеми. Господ ръководи и днеска хората. И днеска по същия начин ги ръководи. Но трябва да се смиряваме. И той ще промисли за синовете ви, за дъщерите ви, за внуците ви. Вярвайте го и уповавайте на това, което на Божите обещания. Повярвай, ще спасиш ти и дома ти. Да, ама това е казано, някои казват, само за тъмничния надзирател. Абе, що ме казано, това е волята на Бог. Един човек като повярва, след него един след друг се обръщат и деца, и внуци, и тия молитви, които отиват на небето. Какво каза ангела на Корнили? Корнили, твоите молитви и твоите милостини, милостини възлезоха за спомен пред Бог. Те са там горе, молитвите. Те възлезоха за спомен. И рано или късно те дават резултат. Господ се бави, но не забравя тия, които са викали, които са се молили. И ето пристига апостол Йоан и казва: наставници, видяхме един човек да изгонва бесове, в твое име, и му запретихме, забранихме. Защо? Защото не ходи с нас. Защото не ходи с нас. Нека да ми се сърди, ако иска, митрополит Николай от Пловдив. Некаква парализирана жена, един свещеник се помолил за нея и тя станала от количката. И го дават го по телевизия. Аз не съм му разрешил да се моли за болни. Защо ще му разрешаваш, бе? Исус казва да се молиме за болни. Защо ще му разрешаваш? И сега тук ми казаха, нали ви казвам, че не ми е неприятно ми е, когато ме хвалят. Но се зарадвах, като ми казаха някои свещеници, говорили за мен и казаха: той ли? Петър Велев ли? О, той се прави на умряла лисица. Аз се правя на умряла лисица. Нали знаете приказката за умрялата лисица? Нали един дядо отишъл за риба, напълнил коша с риба и една лисица легнала на път и се направя на умряла. И дядото каза: о, сега ще нахрана бабата с риба, па и кожух ще и направя. Пърлил лисицата в коша там при рибата и, рибата, и лисицата една по една рибите, айде, хвърля ги от коша и накрая скочила и тя, дядото си гледа напред, пристига ни лисица, ни риба. И аз това ли правя? Взимам им душите там от рибите и ги вода тук на Булина. И им казвам: кой където иска да отиде, но търсете Господ Исус Христос, където и да отидете. Търсете Господ. Защото без Господ Исус Христос никакви велики проповедници, евангелизатори, каквито ще да се наричат пророци, чудотворци, няма да ви помогнат. Без Него. И затова ви казвам, че последно време духа на Антихриста действа точно така. Предлага на хората някой велик евангелизатор. Книги такива ги чета и им казвам: хубави книги, и в цялата книга Исус Христос го няма. Не е християнска книга. Може да е за някакъв велик. Не можахте ли тия автори да разберат, че не може този човек да прави чудеса без Бог, без Господ Исус Христос, без Святия Дух? Как ще прави чудеса? Човека. Човека се издига нагоре в... И какво е, означава това? Ами означава това, което Исус казва, че тия велики човеци при Него ще бъдат мънички. А тия, които са мънички и са сложили, при Него ще бъдат велики. Бехме в Стара Загора и там в католическата църква ми дадаха един филм Дон Боско. Дон Боско, Свети Боско. Това е един католически свещеник, който малко е нарушил там каноните
И започва да работи с, по това време с гаврошите, с кръците, с работниците, с тия младежи, които започва най-напред ги помага им там да играят футбол, да играят на топки, на разни такива. И прави църква, събира ги там и тия хора стават прекрасни граждани на републиката на Италия. Но срещу него се опочват първо христва свещеници. Владицицо, защо? Нарушава се канона, къде си тренал, ти ставаш заразил, подиграват се хората с теб. Обаче владиката го защищава, там епископа, той продължава да работи, макар че му правят номера. Накрая той стига до там, че го наклеветват там пред папата, отива и при папата. И той му казва, той добре прави, затова е казал Господ, идете, намерете всички дети и помогнете им. А ние какво правиме? Наредили се там епископите, владиците, а той работи. Продължиха да го клепат. Налови се да отиде при краля. Краля го защити. Продължавай. На нас ни са необходими истински граждани, възпитани, добродетелни. Такива училища е имало в Англия, имало и в Русия, св. Иоанн Кръстацки, нали, имал такова големо общежитие, където е събирал безпризорните. Такова училище има и в Нови Хан, подобно. Там ги събира тец Иван и така помага на такива хорица, доколкото са му силите и го питат, питат го по телевизия, някой помага ли ми? Не, много хора ми пречат, но малко са тия, които помагат. А много хора пречат. А защо пречат? Защо пречат тия хора да получат друго възпитание, да получат друго поведение, да стават едни достойни граждани на тая република и на държава. Да може да си гледат работата и аз съм свидетел каква война се води с... Аз за себе си казвам, че е имало такива хора, които са пенсионери по болест, от епилепсия, от шизофрения и след това работят и станаха, отказаха се от пенсиите, отказаха, станаха достойни граждани, но срещу мене се води страхотна война. Клевети, клевети на родителите, на близките, че те са, съм ги направил сектанти и не знам какви. Всички сме сектанти, всички до един. Всички. Сектант значи част от цялото. Сектор. Сектор. Парче от цялото. Може някой да каже, аз съм лета СМА, държавата това съм аз, аз съм църква. Може да каже, че той е църква. Всеки един от нас. Но има, нали, отделни християни, които им се иска църквата да бъде или без крака, или без ръце, или без език, или без очи. А Господ иска да има всичко в църквата. Да има видение, да има говорени езици, да има тълкование, да има пророчества, да има изцелителни дарби, да има благовестие, за ходене по благовестие, да има полагане ръце за изцеление на болни. Всичко това трябва да присъства, да бъде в църквата. За да бъде църквата в пълнота. Ако искаме да бъде в пълнота. Не може всички да бъдем, апостол Павел казва, всички ни са ръце или крака или език и всички ни говорят езици. А и това също учение не е библейско. Всички трябва да говорят езици. А той казва, всички ни говорят езици? Не всички. Всички ни са пророци? Не всички. Всички ни имат видение? Не всички. Защо? Защото Святия Дух раздава на всеки го както му е удобно. И затова аз също съм свидетел, когато започнахме да се молим за изцеление, вместо да се радват, почнаха да ме клеветят там по комитета,
комитета, се обажда в Държавна сигурност, спрете го това какъв е, кой има да власт да изцерява болни, ма не изцерявам болни, аз не съм изцерил болен от хрема. И там като ме разпитваше, сега пиша там във вестник, че той бил генерал сега, тогава беше майор. Може да е станал генерал човек. Ако беше казал, вика, че ти ги изцеряваш, те чакаше 3 години затвор. Дори да си завършил медицина, ако не си назначен за лекар в България, от Министерство на здравеопазването, нямаш право да лекуваш болни. Аз не ги лекувам. Кой ги лекува? Бог. Няма Бог. А, нямаш. Ще го видиш, като затвориш очи. Всички уния, които говорят, няма Бог, като затворят очи, ще го видят. Но, ако не са се покаяли, ще бъде много късно. Ще бъде късно. Ние продължаваме за срещата с самараните. Отидаха в едно село, но самараните не ги приеха. Защо не ги приеха? Защото самараните са обидени от евреите, понеже те не ги приемат. Знаете, че Самария се откъсна от Израел и се заплетоха там още по времето на Йеровоам, а после и на Ахав. Самария стана столица и се заплетоха в идолопоклонство. И така евреите гледаха на самаряните с подигравка, с презрение, а пък самаряните мразиха юдеите. И понеже видяха, че отиват към Йерусалим, те разбраха, че са юдеи и не ги приеха в село. И тогава апостолите, наречени апостолите на гърма, Воанаргес, да кажем ли да падне огън, да ги изтреби, както по времето на Илия? И Исус им отговори, не знаете на какъв сте дух. Човешкият син не е дошъл да погуби човешки души, а да спаси. Много често и ние сме готови да прокълнем, а и мнозина кълнат и онзи ден да се молиме сега за Боримира, тя изповяда онзи ден на неделя, че много кълне. И е клела и баща си, и майка си, и наред, всичко около нея е клела. И сега е в това дередже. И като и казвам, има причина, не може да си на това състояние без, ама нищо, ама как нищо. И се сетих да ме кълнеш, о, да, кълна налево и надесно. Какво казва Господ? Да кълнеме ли? Благославяйте, не кълнете, а благославяйте. Не кълнете, не кълнете, а благославяйте. Да се молиме за нея, защото състоянието е много тежко. Нали, тя призна накрая, че има 3 нечисти духове, които я мъчат. Един от този дух, който я кара всичко да кълне. А другия е духа на лакомията или на чревоугодничество. Православните считат, че чревоугодничество е един от смъртните грехове. Защото това води към други грехове от това чревоугодничество. Но чел съм някъде, някой от старовременните светии говорят, че когато дойде Антихрист и когато започнат да поставят печатите, уния от християните, които приемат печата на Антихриста, да сложат на дясната му ръка или на челото, се превръщат в демони на глада. Ще могат да продават, ще могат да купуват, но няма да могат да се наситат. Ще ядат и няма да могат да се наситат. И сега има такова заболяване. Докторе, как се казва това? Кое? Се ядат и не се насищат. А, това е булимия. Булимия. Ядат и аз знам, има такива сестри, това да рече млади момичета и родителите са им служили на хладилници катинари. Но те пак намират.
намират другаде. Катинари заключват, стават нощно време и постоянно ядат. Да, ама те и повръщат. Е, те и изхвърлят. За да могат да си да дъвчат, нали, защото се надуват и няма какво да правят. И, и това е демон, дух. Затова да не мислят тия, че взете на сестра ми казва, ами като дойде антихриста, вика, аз ще се съгласа да ми сложи печат на ръката, да мога да си купам, да си продавам, па си вярвам в Исус. Мишо, ще си вярваш в Исус, ама няма да можеш да вярваш. Защо? Защото в теб ще влезе духа на антихриста. Той ще те завладее отвътре и няма да можеш да вярваш. Няма да станете. Но ще дойде такова изпитание върху цялата вселена. И така цената на следването на Христос. Некой ми е пратил една проповед, цената на следването на Христос. И там един брат пастир развива този въпрос за неща, които не съм съгласен с него и ще му кажа какво не съм съгласен. Той казва, че най-важно е да следваме Исус и да проповядаме Словото Божие и че говоренето на езици и че пророчествата и целителни дарби, тия неща не били толкова важни. Защото? Защото Исус ще дойде и ще каже на някои хора, идете си от мене, а те ще кажат, в Твое име бесове изгонвахме, говорехме езици, вършехме големи чудеса, не съм ви познал. Не съм ви познал. И сега, за това ли ще им каже, че не ги е познал? Че са имали видения, че са се молили за болни, че са изгонвали бесове, че са говорили езици, че са тълкували. За това ли ще им каже? Вършили за защо? Ще им каже, идете си от мен, вие, които вършихте беззакония. Които вършихте беззакония. А може ли човек да не изгонва бесове, да не полага ръце на болни, да няма видения, да не говори език и да върши беззакония? Може ли? Може. Ми може, разбира се. А те ударението на това, няма нужда от това, няма. Има нужда. Щом Господ е казал, че има нужда, значи има нужда. Когато ги изпрати 12 ученици и после 70 ученици, какво им казал? Болни изцерявайте, прокажени очиствайте, мъртви възкресявайте. Това е заповед от Исус към апостоли. Тая заповед важи сега и за църквата и продължава да важи. Църквата трябва да ги има тия неща. Така го е завъртял милия, че няма нужда от това, няма нужда. Има нужда, има нужда. Ще ви кажа защо говорят така, че няма нужда. Веднъж един брат пастир, той бе покойник сега и казва, брати и сестри, стига с тия молитви за изцеляване на болни. Нека да се оставиме, нали, Господ да ни изпита с болестите, за да ни усъвършенства. Бог ни праща болести да ни усъвършенства. Обаче, мина известно време и той от навона казва, брати и сестри, молете се за моята съпруга, защото страхотни болки. Казва, че толкова много я боли, че не може да издържа и вика, Господи, прибирай ме. Нали, сестра Здравка, тук където седи, нали, на втория ред, там миналата седмица казва, такива страшни болки, че казва, Господи, не мога да издържа, прибирай ме. Викам, аре да се помолим, помолихме. Какво става? Еми, болките ги нема. Защо го е? Еми, не трябваше и да се моли. Обаче не се получава. И той на следващата, моля ви се, обиколихме лекари, професори, изследвания, кръв, урина, нали, ехографи, не знам, гледам, нищо нема, нищо и нема и страхотни болки. И на вратата един брат Георги имаше, брат, да, Георги се казваше от Елена, вика, брате, какво си хукнал по професори, доктори и лекари? Помниш ли какво каза ти преди две седмици?
Да не се молиме за изцеление на Бога. Да оставиме тия болести да ни усъвършенстват. Ами остави твоята съпруга, Господ да я усъвършенства. Ма ти какво искаш да кажа? Ма това дето ти го каза, ти го казвам. Бог го допусна. Нека, нека се усъвършенства. Какво исках да ви кажа? Когато се отнася за други човеци, Бог да ги усъвършенства с болести. Ама когато е за нашия човек, когато е за нас, молиме се за едно момиче, за което 24 професори, светила на медицинската наука в България, се събраха на консулт, защото тя беше на времето внучка на командир на партизански отряд от село Съединение Пловдивско. Това мисля, че беше, не помня как се казваше, партизанското име на дядо и той е носил това Съединение, носил неговото име. И казва, световната медицинска практика не има и царен човек от тая болест. Това е мнението на медицината. Плачат и говорят пред мен и аз казвам, вярно е, сигурно е така, защото те знаят, те са професори, имат информация от Световната здравна организация и сигурно е така. Обаче аз искам да ви кажа нещо, че в Господната практика има и царени от тая болест. Какво искаш да кажа? Ами искам да кажа, че Бог възкресява мъртви, камо ли такива болести. И се събират в една църква, молят се за това момиче и една сестра става и казва, ами да се молиме Бог да се я прибере, защото тя е младо момиче, тя тогава беше 9-ти клас ученичка, като пораснеше натрупа един куп грехове. И се моли църквата, прибери си я Господ. А бабата седи там и само вика, Господи да бъде волята. Ти дойде и ми казва, аз срещам тая сестра на пазара тук и казвам, сестро, искаш ли да дойда у вас да се молиме за Любчо, за сина й? Сина й също ученик. Ама за кого се молим? И да си го прибере Господ, викам. Е как така? Ами, той е младеж сега, ученик, утре ще натрупа един куп грехове. Какво предлагаш ти? Айде да се молим и за твоя син по същия начин. Какво искаш да кажеш? Скара се с мен от тогава, мина на други, не ме поздравяваш. Защо? Какво е това? За чуждото дете да го прибере го. Нали, за нейното, нали, по друг начин. Е, това е лицемерието, което Господ не обича. Не го обича това лицемерие. И слава на Бога, това момиче беше изцелено, живя до 300-та година, но бабата не се изпълни оброка и това го казвам, за да знаете, че писано е в Библията. Синко, защо ти е да даваш прибързан оброк и да разгневяваш Божия ангел и после да кажеш грешка? Божия ангел се разгневява, когато един човек обрече нещо, направи един оброк и после не го изпълни и казва, а не, ма, Бог е над всички оброци. Ама излезе ли думата от устата, трябва да го направи. А тя пред мен каза, ако Бог е изцели, ще отида на тия 24 професори да им кажа, нали знаете, вие казахте, че това дете няма да бъде изцелено. Сега е здраво. Нали знаете, че е здраво? Нали видяхте, че е здраво? А когато то беше изцелено в ВМИ, направиха едно малко тържество в ВМИ, се събраха професори, доктори, лекари и казаха, първият човек изцелен от тая болест е тя. И бабата дига рамене. Абе, иди бе, жена, бе, иди каза, ти каза, обеща пред мен. Ама нали тя е царена вече, какво значение има? Ама има значение, защото излезна дума от устата ти. Иди го кажи бе, няма да ти стане нищо бе, ти си пенсионерка, няма да ти вземат пенсията. Иди го кажи, вземи една кутия бомбони, вземи един букет цветя. Един от тия професори беше евреин, Аструк. Иди му кажи, на него поне, на той евреин и му кажи, Исус и цари, ти знаеш, че ти беше казал, че няма да бъде изцелено, ето. Другия беше Кръстинов, ако не се казва, не се е лъжа, началник беше на военна болница.
Иди при тия човеци, кажи им, да може да помня, Господ иска тия професори да се спасат, бе сестра. Иди им кажи. Минават си годините, една след друга, а когато тя умираше, ние се молихме на една дреха, помазахме дрешката, един потник, аз се занесах в болницата, от очите и течеше вода, тук беше се подула рамената и тук като от изгорено от такива мехури. И аз си казах, като завърши средното си образование, какво ще кандидатстваш? И тя, както беше отчаяна, изведнъж очите и светнах. И казва, икономически. И като излезнахме вънка, баба и плаче, баща и плаче, то умира, то не знае, че умира, то мисли за кандидатство. Викам, млъквай тебе, до сега, нали се молиме да оздравее, бе, какво умира, бе? Обаче оздравя, завърши средно образование, кандидатства, завърши икономическия институт. И минаха години, аз забравих. И дойде брат Цецо при мен и казва, целувах сън. Иди вземи Петър Велев и идете в дома на Светлана. Викам, какво ще правим сега в дома на Светлана? Не са ни поканили, но ще отидеме. Щом Господ казва, не знаеме защо. Отиваме, сядаме там. Викторе, има ли Бог? Има. Станка, има ли Бог? Има. Запряна, има ли Бог? Има. Бог е верен. Верно ли е словото? Верно ли е? Верно е. А той не знае нищо за тия оброци. Ако нещо са обещали да дадете на Бога или за нещо, за църква, изпълнете го, защото Бог ще го потърси. И тогава, нали аз изпомням, и тя отиде на другия ден, обаче се оказало, на другия ден било Октомврийската революция и не имало никой по болниците. Викам, ще отидеш след Октомврийската революция, след това. И не си изпълни оброк. И тя навърши 30 години, бъвреща недостатъчност и така отидах аз пак да говоря с тех. Тогава обаче Господ постави още едно сериозно условие. Сега ще бъде изцерена от бъвреща недостатъчност при едно условие. Ако майката и бабата напуснат партията, явно партията им е била идол. И те казаха, не можем. Нашата младост и нашия живот е преминал с тая партия. Не можем. И казвам, аз казвам това, което Святия Дух. Отивам си. И в това време Светлана казала, аз и отидах, нали? И тя казала, майко, тичай на стихник, Чичо Пешо, и му кази, отказвам се от тая партия, защото ти казвам, че силите ме напуснат и аз ще умра. Не мога да се откажа от тая партия и до сутринта момичето умира. И на погребението дигна ръце към небето и вика, защо ми е този живот сега? Защо ти е този живот? За партията. За съжаление. Но откъде идва? Защо бабата не изпълни? Защото беше член на партията и беха я викали там и се казали, какво сте се разгърмели там? Какво говорите? Какво чудо е станало? Какво е изцеление? Тя казала, не ми се бъркайте, аз не ми се бъркам във вашия личен живот. Но страха, нали? Страха от изповядване, срама от изповядване на Христовото име. Срам и страх. Ето го резултата. Ако беше отишла и беше казала, като Митко Шишков, и той разбрал, че той е главният лекар на техната поликлиника еврей. И той го пита, кой ти цари Димитри? И той казал, Господ ми цари. И той ме погледна, гледаме се, вика 5 минути, никой не говори. Ние аз гледахме се. Написа нещо в картона и казва, утре си на работа. Той беше болен от рак. С разсейки по всички вътрешни органи. Димитър Шишков сега е жив и здрав. Разбирате ли какво правим ние? Страх да изповядаме името Христово. Да се засрамим от Него. И така, какви са
Каква е цената на последователите на Исус? Да тръгнеш след Него и да знаеш където ти изпрати Господ, да вървиш с Него и какво ти каже да го правиш. А не, а Той поема тогава отговорността. Той ще те пази, Той ще те храни, Той се грижи за теб, за всичко, защото от тия, които си ми дал на молитвата в Гециманя, каза, не загубих нито един, освен сина на погибелата. Става дума за юдейски родски. Освен Него. Другите ги е опазил и ще ги опази. Позволи ми да погреба баща ми и майка ми. Остави мъртвите да погребават своите мъртвци, ти върви след мен. И тук някои евангелски тълкователи казват, ние не трябва да ходим на погребение на баща ни, на майка ми. Ето Исус казва, остави да не ходим. Така ли го тълкувате и вие? Да не ходим на погребението на нашите близки. Той казал на той човек, но когато има и Господ му каже, отивай сега некъде там на благовестие и ако се е случило такова нещо, той трябва да предпочете Божията заповед и Божието постановление. А не да оставиме сега роднини, близки, приятели, починала баща му, починала майка му, не ходил на погребение. Защо бе? Ами Исус казва бе, да ги оставиме те, да ги погребават уния, мъртъвците. Той ти е баща, той ти е роднина, той ти е близък. Това е една криво тълкование на този стих от Писанието. На друг пък каза, върви след мене. Да отида, ето той, това е да погреба баща си. Остави мъртвите. А на друг, ще дойда след тебе, Господи, но първо позволи да се сбогувам с домашните. Да се сбогувам. А Исус му казва, никой, който е сложил ръка да си на работа и гледа назад, не е годен за Божието царство. Също Господ не казва, като тръгнеш на некъде, да не се сбогуваш с баща си и майка. Да не кажеш довиждане, да не кажеш с Богом или така да го разбереш. Но ако Господ те е призвал и баща ти казва, няма да ходиш, няма да вярваш, или майка ти, отказвай се от Исус, трябва да предпочетеш Исус. Трябва да предпочетеш Исус. Това означава. Това означава да следваш Исус. Казвал съм го много пъти, баща ми беше жив, имаше един приятел, един полковник, той беше заместник, партиен секретар на Пети район, ние живеехме Пети район. И идваха там при него и ме клепеха от църквите и той отива при баща ми, разправя се. И той го извика един ден и казва, кажи пред Иван Дончев, пред този човек, че няма Бог. Ако кажа, че няма Бог, утре на вратата ти чака един нов Мерцедес. Викам, татко, заводите на Мерцедес да ми даде другаря заместник партиен секретар на Пети район, няма да кажа, че няма Бог. Ама не бе, това са две думи. Ама аз знам, че има. Аз знам, че има Бог. И ви казвам и на вас да знаете, че има Бог. Има. Тогава трябва да предпочетем и да кажем, нема баща, нема майка. Тогава. А не значи, че не трябва да почитаме баща си и майка. Нали знаете петата заповед? Аз знам колко хора страдат за това, че не са почитали баща си и майка. Казвал съм го, за Димчо го нема, но ще ви кажа един случай. Те бяха си скарали с баща си, брат му Красимир, и толкова жестоко беха се скарали, че искат да бият баща си. Синовете да трепат баща си. И аз отивам от тях, седнахме и почнахме да говорим. Един час ме се разправи, ще плезна и ще го убия. Ще плезна и ще го смажа, ще го убия. Краси, мирувай, спокойно, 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 спокойно. Послушайте ме, бе, момчета, бе, послушайте ме, бе. Айде един път да не е вашето, да бъде моето, послушайте ме.
Добре, айде, ще те послушаме. Сега ще показвам и какво да прави. Кажете на жените ви, едната да направи една погача, а другата една баница. Идете при баща ви, занесете ги и поканете баща ви и майка ви, седнете на трапезата, станете и кажете: татко, каквото сме съгрешили против теб, моля ти се прости ни. Те мислиха ми: добре, ще го направим, ама нищо няма да стане. Айде да видим дали няма да стане. Айде направете го. Направиха го и се обаждам. Знаеш какво стана? Ами послушахме те, ходихме. И какво? Еми баща ми вика, се разплака. Почна да хълца, да плаче, да плака, плака, плака и накрая каза: Димчо, на тебе ти подарявам една кола, а на Краси един гараж, за да може там да работи. Един гараж, да, такъв сервизен гараж, да може там да работи. Е, толкова не беше страшно да кажеш: татко, прости ми. Ама има... Ама той е атеист, ама той е такъв, ама той е атеист, ама той ще повярва. Абе, нема бе, ти не познаваш баща ми, той нема да повярва това атеист, бе. Ще повярва. Ако вие се молите за него, ще повярва. И баща им е тираджи, пътува из цяла Европа, по Холандия, по... И както си пътува в камиона, обръща се, до него седи някакъв човек. Ма кой така че тебе? Ма аз съм си тука до тебе, винаги ви. Ма кой си ти, бе? Кой си ти, бе? И гледа пътя, оп, нема го. Вика, и косата ми настъпи. Викайте го това Петър Велев да идва тука да се моли. Отивам аз там, в гаража. И викам: и какво да правим? И ми викам: сега трябва ти да викаш: Господи, помилвай ме. И той дигна ръце на го: Господи, помилвай ме! Димчо, какво става? Какво става? На Мишо баща му: абе, ти се заблудил, какви, викаме, нема, това са измислица, евреите са измислили тази Библия да покорят света, да пробват света. Исус Христос вика: не е така, бе, не е верно това. Добре, щом не е верно. Ще видиш, като затвориш очи, верно ли е, не е ли верно. Обаче, като гледал тия, сега Господ го е направил, защото не само тази жена, която днеска идва, е повярвала чрез Центрум Груп, когато отидахме при програмния директор и предложихме, нали, да ни разрешат едно такова предаване, тя ни гледа, гледа и казва: абе, страх ме е, обаче дай да направим пробно едно-две предавания. И като направихме едно-две предавания, а, добри са предаванията. И почнахме тия предавания, 3 години ни търпяха. И се обаждаха от къде ли, от комитети, от дирекции да се забрани това предаване. И тя каза: аз отговарям за това предаване. Аз съм програмен директор и решавам, че тия предавания са добри. И тия хора, и този човек, като гледаше това предаване, казал на сестра: абе, брат ти, вика, я го гледай, щом па по телевизията са му дали да говорят, значи има нещо, бе, има нещо. Е, има нещо, има някаква сила, ами нема, има, много сили има. И една нощ става и гледа в кола един черен. Черен, грозен, в черни дрехи, седи там. Кой да посла тук, бе? Тича срещу него с бастуна, замахва, ама бастуна минава през него. И той изчезва. На другата нощ двама. Пита сестра ми: кои са тия, бе? Дошли са да те прибират, че те водят в ада. Де, ти си говорил, че няма Бог. Вика ми нага, брат ти, да дойде тук. Да дойде да се молим. Върши ли Господ чудеса? И сега уния братя и сестри и пастири и свещеници и владици казват: видения, сънища, не им вярвайте. И какво ще да стане с тия двама души, ако не беха повярвали, ако не беха ме извикали? Щеха да ги приберат черните и да си заминат. А те имат халюцинации. Нямат никакви халюцинации. Направо са дошли уния да ги прибират. Затова
за родители, за бащи, за майки, когато кажат откажи се от Исус, тогава не се отказва. Но до тогава ги почита и ги уважа. За да се изпълни петата заповед с обещание. Почити баща си и майка ти, да ти е добре и да живееш дълго на земята. Но не се обръщайте назад. Което е било назад, може да загубиме живота си. Какво значи да загубим живота си? Да загубиме кариерата в този живот, да станем някакви важни, нали, личности, или депутати, или богаташи, или нещо друго. При условие, че се откажеме от верата, тогава ще се загубим душата. И ако спечелим целия свят, а навредим на душите си, какво ни ползва, миналия път го казах, повтарям го, 300 кадърни българи от силовите групировки се избиха един друг. А те са кадърни, били кадърни българи. И зачерниха домовете си. Защо? Защото се опитаха да спечелят целия свят. И не им стига. И сегашните, дето правят далаверите с тия банки, и на тех не им стига. Милиони искат да имат милиарди. Ако имат 1 милиард, трябва 2, 3, 5. Не им стига. Не им стигат. И тази католичка, майка Тереза, когато я попитали как дявола пленява хората, само с една дума. Още. Още. Спечели 1 милион, още 2 милиона, още 10 милиона, още, докато го погуби. Докато го погуби. Така че бягайте от такава мисъл. Користолюбието, сребролюбието е корен на много злини, пише в евангелския превод, обаче в синодалния пише корен на всички злини. Сребролюбието – корен на всички злини. И така не се обръщайте назад. Защото ония, които се обърнаха, се пронизаха с много страдания. Аз съм свидетел напоследък са такива младеви, които вървеха много добре, благословени, пламен, тук и два с майка си, обаче постоя малко и из вратата и чест. Добре върви, всичко хубаво, новороден, кръстен, и решава да си поживее. Отива при старите приятели, почват биричка, айде и твърд алкохол, дявола ги нарежда нещата, срещат се там някакви други, се заяждат с тях, става бой и той, понеже е ячък така, спортист, занимавал се с бойни изкуства, удра един полицай, айде в затвор. Айде в затвора и оттам живота му се проваля. Попада там на различни. И сега не може да се откаже ни от цигари, ни от алкохол. Идва е, дойде до тук, седна и после из вратата и нещо викаме гони от тук. Ма стой тук, нищо, че те гони. Какво те гони? Гоните дявола, излез свънка, отиде света. Е, това е за ония, които са сложени ръцете на работа и после викат, абе, първо да си поживея, нали, както на зете на сестра ми ми казва, той така, Вуйчо ми вика, Вуйчо, аз ще се покая 5 минути преди смъртта. Кога ще се покаеш 5 минути? Де знаеш кога ще умреш, нали? Ще ти каже Господ, нищо, остава ти още 5 минути, време е да се покаеш. Ще ти чака, нали, Господ. Но аз вярвам, че се покая не преди 5 минути. Защото Господ му даде сън, ние се молим за него и ми го разказа Румяна, жена му, моята племеничка, и казва една нощ, го чувам, че вика ама аз викам, нека да си целия сън, да си го изживее. Нема да го събуждам, да видим какво става тук. Той понеже се печи, вие сте заблудени, вие сте заблудени. И накрая се забужда целия в пот. Какво бе, Мишо? Какво е станало? Леле, какъв сън съм. Какво бе?
Абе, сънува, вика Исус Христос. И кога сънува? Ами говори и проповядва на хората, вика там до едно шосе. Нали? Шосето върви нагоре, ама той се избрал там хората и аз обаче слизам надолу. И викам, о, има време, Исус, ще го служам друг път. Сега имам по-важна работа. И върва надолу, върва и насрещу мене, вика, като излезна един звяр, една Годзила, вика, като зина елами тук при мене, и аз се обърнах да бегам, обаче краката не върват, боксуват, не мога да бегам. И само викам, и викам, помощ, обаче не мога. И Годзилата пристига, че ми изяде. И накрая се сетих и викам, Исусе, помогни ми! И се събуди. Ето, кой ги дава тия? И сега, не вярвайте на тия работи, на кого да вярваме? Ето, Бог работи по този начин на нашите близки, роднини, обръща ги да се събудат, да се обърнат, да се спасат. Така че ние вярваме на видение, на откровение, на дарбите и казваме, ще вярваме на дарбите, ще служиме чрез дарбите, ще се пазим от беззаконието. Защото не заради дарбите Исус ще каже, не ви познава. Че ги имате и че ги нямате. Е да, има и още един стих, който е много важен, ако любов нямаш. Ама сега, когато един човек умира, ти казваш, еми, много те обичам, добре де, помоли се за мене. Направи нещичко за мене, помоли се, или пости един ден за мене и се помоли. Аз много те обичам, ама, какво да ти кажа? Не ми се моли, не ми се пости. Обича ли го? С устата го обича. Обича го с устата. Така, аз предлагам да се молим за Боремира, защото работата е много сериозна. Благодарим на Бога, че са отменили операцията на панкреаса, защото моя баща искаха да му правят операция на времето, обаче той каза, не съм съгласен, никаква операция. И после, като говорих с лекарите, казвам, сгреши ли баща ми, че не се съгласи на операция? Не сгреши, века. Ако бехме го оперирали, ще живее най-много 2 месеца. Ако бехме го оперирали. Добре, че го карате да се оперира. Еми, не знаем, аз не мога да обвина ни медицина, ни нищо, но чета по интернет, че са направени толкова много операции в Съединените щати, че от тия операции медицината е спечелила не знам колко милиарда, ако не се лъжа, 40 милиарда. От операции, които са били излишни и не е било необходимо да се правят тия операции. Доктор Гълъбов, ако не се лъжа, кликнете го там и четете доктор Гълъбов да ви каже какво става с медицината. Днеска има някакъв конгрес на болните от медицината, нали, които лекуват болните от рак и болните от левкемия. И питаха отделни професори, какво ще кажете сега тая гала, нали, те там идват някакви жени за разни храни, за разни такива, нали, диети. И те постоянно има при нея такива и питат професорите, има ли значение с каква храна се храни. Един от професорите, няма никакво значение. Вие съгласни ли сте с това, професор? Аз не съм съгласен. Има значение. Има значение с каква храна се храним. Има значение. Няма значение. Панчо ще каже дали има значение да ядеш паржори и свинска мас, или по-добре да ядеш по-добре. Бензиновия двигател си пеш дизел кошта. А? Ако бензиновия двигател си пеш дизел кошта. И какво ще стане? Не може да тръгне. И обратно, ако сипеш на другия бензин, че изгърми. Ящи си това, което излиза от земята, което мога откъснеш от хращето, от дървото.
Има значение. В супермаркета гледате плодовете и зеленчуците. Другото добре. Е изкуствена храна. А освен за... Дори консерви. Любомила, нека да се молим трагедия и с тая Розалия. Тя най-после призна, че Розалия Кристина е мъж и зъл дух. Защото до сега казваше, тя е инатин, тя е инатин, не е инатин. Това е зъл дух в това момиче. Господ да се смили и да го развърже. Ти искаше да кажеш. Вие, нали, дето ти бях казвам, да? Като ти се говори вчера за това момиче да го умира, да открие Господ дали ще и прости. Еми молихме се, дали, той казва, вижда свеж, че гори свеж. Те бяха и другите личица, които ядат, а тя почина. Ти се моли за тия, които вече почнаха да се помня. А, започни, а тя е почина. Да, тя почина, а он е ден детето. И, нали, дали детето... Ако иска. Да, а дали може да се помоли? Дали... Ма може, ама ще ни изложи дявола нещо. И това дявол... почваме. Ма ставаме като гледачи. Като гледачи. Отиваме при гледачката, казвам ти го, нали, от опит. Имам един брат, приятел ми, от 50 години ходихме на църква, и той започна да се интересува. Почина брат Борис, нали, Игнатов, дали е в небето? Господи, в небето ли е? Не е в небето. Почина еди кой си, то в небето ли е? Не. И не, ни един не е, християнин не е в небето. Викам, как може да го вярваш, че това не е в небето? Който призове името Господне, който призове името Господне, последно време ще се спаси. А всички тия хора, които са били невярващи, той го познава, моя колега Димитър, Иван, братовчедите ми там, нали, не беха, но така, нали, такива вярващи, новородени и така нататък, но на мен Господ ми открива за тия хора, ето бащата на Елия, нали, полковник от Държавна сигурност. Отидах при него и го питам, вярваш ли, че Исус е Син Божий? Вярваш ли, че е роден от Дева Мария и Святия Дух? Вярвам. Вярваш ли, че е умрал на кръста за моите и за твоите? Вярвам. Вярваш ли, че Исус е възкресъл? Вярвам. Ма сигурно ли, че вярваш ли са? Абе, вярвам бе. Почина и Елия го сънува. Не се притеснявайте, жив съм. Това ни спасява. Вярата в Господ Исус Христос. Това ни спасява. Нищо друго. Нито дарби, нито служения, нито... И ако това момиче е извикало, милост Господи, нали, толкова се иска, помилвай. Бабата каза, че не е казало нищо. Бабата каза, че нищо не е казало. Ема тя отде знае дали е казало. Не е била там. Това пред очите и така е. Не знаеме, не може да кажеме за никой нищо, защото човек... А ум, ако си е казал. Ама може на ум да си казва човек и да се моли. Не е необходимо да го чуе бабата или дядо. Сърцето си е да е милост, Господи, помилвай. Помилвай. Не може, защото ще ни завърти някакъв лъжлив дух. Разберете ме, не дейте да се занимавате с тази работа и той брат се отклони. И почна сега, той е спасен, он не е спасен. И се отклонява. И се разболя от рак и после, айде Господ пак го изцери и стават катастрофи, децата му, жена му си чупи крак. Започва някакъв лъжлив дух да ги лъже. Не знаеме. Не знаеме. Господ е Той, който преценява кой къде ще бъде. Ако ни се открие, без да питаме, тогава е друго. Но ако почнем да питаме, се облечеме, то е... Спасен ли он е, спасен ли е? И ще почнем да ги съдим тия, дето не са спасени. И може да попаднем на друга вълна. Как се казва това, момиче? Любомира. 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 Мира. Любомира. Не, Любомила. Какъв е смисъл на така молитва за както починало това дете? Дали се спасило или не? И нищо не може да бъде. Еми, понеже тя го познава, сигурно. Да се моля да го... Да го спаси. Да се смърт, коя ми няма. Така той ще се моля. Да, но не е говорил духа, то не е говорил духа. Аз не казвам нищо. Не казвам, че след като е починал човек, не може да се моля за Бог. Словото го пише, в неделя... Той не може да
Една сестра дойде у нас в неделя и брат Христо беше там и други брата и тя казва, за той е за Пламен, понеже баща му го е проклел, нали, Пламен. И той отишъл при един свещеник и свещеникът му е казал, ходил ли си на гроба на баща ти? Не съм. Еми, как може, това ти е баща, иди му занеси едно от цветенце и кажи, татко, прости ми. Това му е казал свещеник. И сега тази сестра се обади и вика, да поръча, вика, 40 литургия, ама три пъти ли каза, три пъти и плаща се по 10 лева на 40 литургия. Викам, няма да стане, това е симония. Това е симония. Нали, Симон каза, нави пари, за да може и аз да придобия тая дар. Това се казва в църквата симония, да си платиш, нали, не, ти не ме разбираш, ти сега ми се обажда и днес и вчера, ти ме обиди толкова, пред хората ме изложи, ама сестро, аз не мога да говоря неща, които няма да стане. Некой човек е бил атеист, безбожник, не знам какъв, и ние ще платим 40 литургии и той ще иде в небето. Ми тогава всички да ядем и да пием и да дадем предварително на... Ма това е индулгенция. Ама ти против литургия. Абе, не съм против литургиите, бе. Но разберете какво правите. Разберете, това заблуждавате народата. Не може. Нема да стане. Айде сега, Исус каза ли, там богаташа беше в ада и той казва на Аврам, кажи на Лазар да дойде, да ми накваси и Аврам да му каже, иди, там се яви на брат ти и му каза да ти плати 40 литургия или 80 литургия. Нема да стане. Нема да стане. И сега има такива, ама знаеш ли, че един монах там се молил и Бог му казал, че той човек е спасен. Можем е да, за себе си, когато някой човек за мене е изгрешил против мен, и аз се моля и кажа, той е покойник. И аз се кажа, Господи, от сърце му прощавам. Той има да ми дава 1000 лева, но аз му прощавам. Прощавам му, не му го зачитай за грях, това ще му го простигва. Разбрахте ли? Но ако той човек дължи на Панчо 1000 лева, и аз кажа, Господи, моля ти се, нека да и на Панчо, дето дължи 1000, прости му. Нема да го прости. Разбрахте ли ми какво ви говоря? Това, което за мен се отнася, и аз ако му проста, макар че е покойник, Бог ще му прости. Защото аз съм съгласен с пастир Чоло, правете си отношенията с живи и умрели. Защото много хора са, не са в изправност с тия, които са починали някой. Граби ме, граби ме, заби земята. Заби земята и ти ще я забиеш рано или късно. Не може да така да, нали, да злобееме срещу покойните. Прощавам. От сърце прощавам. И нещата се променят. Но иначе не може с плащане на пари. Знам, ще ме обвинят сега, като ме чуят сега тия свещени. О, ти си против църквата, ти си. Не съм против църквата, но не по този начин. Ама те имат семейства свещениците, ама имат деца, съгласен съм, искаш да дадеш, иди, дай, дай дарение, дай така нататък. Взимат от треби, венчават, кръщават, там си имат, нали, имат си треби. Но когато става, сестра Ваня е права, след смъртта, какво може да направим, когато един човек е осъден вече, и той, и ние сега ще се молим и Бог ще го спаси. И това не е верно, дето се разнасят по църквите за тая Клавда, Клавдия Василевна, па сега има някаква матрона, па не знам какви, и се са руски такива свидетелства. Аз се молих за Клавдия Василевна, била в ада, била от Държавна сигурност, нали, от КГБ там, и била, нали, проститутка и не знам каква, и отишла в ада. Но като се молила в ада, Господ казал, добре, айде, ела да видиш рая, и тя видела рая, и оттам я върнал. И моргата вече тя се е възкръснала, и аз се моля и ви казвам това, което съм чул. Господи, кому е служила Клавдия Василевна? И чувам глас, на КГБ. На КГБ е служил. Това е служител.
И това се пуска, и това се заблуждават хората. Не се притеснявай, коли беси и после ще се помолиш от Ада и Господ ще те извади. Не може, Господ даде този пример. Богата ще казва, моля ти се на големи мъки съм по... Синко, не може, има голяма пропаст между нас и вас. Има голяма пропаст. И затова ние казваме, сега е времето. И затова има обещание, който призове името Господне, който го призове в последно време, и колко пъти повтарям, толкова ли е страшно, помилвай ме, Господи! Помилвай ме! И Господ ще те помилва. А ние сега, не говори, мълчи, нямаш право да го дразниш, той е атеист, остави го. Като умре, ще му четеме молитви там да го спаси Господ. Късно е. Късно е. Надяваме се, нали, че това момиче е извикало, защото някои хора ги е срам, нали, да се молят, но тайно в сърцето си може да е извикало. Има и други, една брошурка тук се носеше за един Джон, който е бил цял живот такъв бохем, нали, пияница и не знам какъв, и бил на един кораб. И накрая те го накарали там някакъв евангелизатор имало на кораба и казал, Джон, абе само кажи, че Исус е Син Божи, бе. А той не иска да каже. Абе само признай, че Исус е Син Божи. И накрая той каза, е добре, да Исус е Син Божи. И умрял. И тук пише в брошурката, това е действителен случай, и ето Джон отиде в небето. И аз сънувам съм, Джон не е отишъл в небето, не разпространявайте тая брошурка, ето е. Не я разпространявайте. Джон не е в небето. Нема да стане така. Бойка, ето тук я познавате, дойде тук и баща, и тя на, по същия начин. Ама татко, кажи, че Исус е Син Божий. Ама кажи, че вярваш. Ама кажи, че Исус е Син Божий. И дойде тук, слава на Бога, баща ми каза, че Исус е Син Божий, баща ми повярва. И малко преди да издъхне, Господ го допусна. Той каза, Бойче, направи го заради теб, но аз не вярвам и умирам. Ето, бива, бива, че. Еми, Бойка го разказва. И какво да правим? И това е, направи го заради теб. Ама кажи, ама кажи. И като каже, какво стане, като го карате вие да каже. Е, го, Джон, той го пък го е намерил. И тия неща ги разнасяте и лъжете хората, че няма проблеми, и лъжат хората, че като е умрял атеист, Господ е милостив, защото е бил добър. Човешкото добрина е нищо, нищо пред Бога. Дрипа, дрипа, за това ние говориме. Повярвай, ще се спасиш ти и целият дом. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не вярва, ще бъде осъден. Който вярва в Сина, има вечен живот. Който не вярва, Божия гняв остава върху него. Това е истината и ние трябва да я проповядваме. Не да замазваме, защото тая църква казала, оная църква, нали, това правило и онова правило. Добре, да се молиме Господ да се смили на тия дечици. Анорекция. Какво като умра? Ей, тая, дето идва тук една женица за внушките. Какво като умра? Ма къде ще се събудиш? Добре, други нужди има ли? Други нужди. Да се изправиме тогава, който може да клоуничи. Господи, слава да бъде на името Ти. Ето ние понякога се опитваме да бъдем по-милостиви от Тебе, но Ти казваш, както чувам Тъй и съдя, и моя съд е праведен, защото при Тебе няма лицеприятие. Да, Господи. Господи, молиме Те, помогни ни до край да опазим вярата и да проповядваме истината и да предупреждаваме хората, които ги грози смъртна опасност. Амин. И опасност, че ще се мъчат цяла вечност в ада.
Молиме те, Господи, дай ни да говорим истината и да не се съобразяваме с човешки постановления, учения, с човешки доктрини, с човешки неща, които са записани от човеците и противоречат на Твоето Слово. Господи, ние те молиме за Донка и нейните роднини, които са голяма група. В Първомай ето имаше видение за някаква гузила, че е зинала срещу тях да ги погълне. Ние те молиме да ги защитиш и да пратиш ангелите си да ги бранят. Амин. Да отсечат главата на Годзилата, да унищожат този звяр и да настане мир и радост в техния дом. Амин. Блес в този дом, Господи Исусе, с Твоя мир. Молиме Те също за защита на Лиляна, Ивана, Йордан, Надежда и Мария. Влез в този дом. Благослови ги, помилвай ги, пази ги, унищожи всички дела на дявола. Ако има клетви, ако има заклинания, магиосничества, Господи, разруши делата на дявола в техния дом и род. Молиме Те, Господи, за Кристина, Розали и Васил. Милост за това дете, Кристина. Господи, помилвай я, Розалия, разбра, че това е демон. Че не е инатин, че тя не може да се справи сама. Молиме те, защити Кристина и освободи от това дявол. Молиме те за Николай, освободи го от наркотиците. Молиме те, Господи, за Суман, от Хусан. Хусан, Господи, ти знаеш как ме приеха в Египет, той е египтянин и там говореха за мен и казваха, той човек е човек на Аллах. А аз те моля, Господи, да го разбереш и освободиш от цигарите. Той иска да бъде освободен. Сила му дай да се освободи от цигарите. Моля те за сестра Цецка и цари от Сориазиса. Ние сме свидетели, сестра Елена, на сестра Христина. Ти си ги изцерил от псориазиса, нека и Цецка да бъде от изцерените. Милост за брат Пантелей, Господи, правили са му някаква операция, две дископатии, моля те да зараснат нормално след операцията и да изчезне тая болка и страдание на крака му. Амин. Милост, Господи, за Петър от мултиплена склероза, покажи милост на този наш брат. Господи, развържи го, освободи го и цари го. Милост за Александър, Румяна, Евгений, Стайко, Ели и други брати и сестри, които желаят да създадат семейства, срежи ги с подходящи другари, с подходящи съпруги и съпрузи. Господи, помогни им да си намерят точните половинки и да живеят един благочестив живот на единомислие, на любов и радост. Милост за брат Евгений, за Димчо и за целия му дом и род, за Красимир, за пази ги, Господи, ето чуваме и за други брати и сестри, където работят, че се намират такива, които ги клеветят. Благодариме ти, Господи, за Валери в Германия, че ти си го защитил и опазил и си го пренесъл на чудесна работа. Ти си промислил, Господи, и той казва, това не може по друг начин да стане, освен с Божия намеса. Амин. Благодариме ти за това негово свидетелство. Той се радва и величае Бога и казва, жив е Господ. Алилуя. И ние вярваме, че си жив, Господи, и помагаш. Смири се на 91 годишната наша сестра, Господи, помилвай я. Пази я, укрепи здравето и освободи я от немощта, бъди подпорка и защита. Слаба да бъде името ти, молиме те за всички наши нужди и проблеми. Господи, помилвай ни и защити ни, опази ни домовете от пладнешки краци и разбойници. От грабители, опази ни, Господи, молиме те, давай ни сили да те следваме и ни пази от фалшиви учители, които отклоняват Твоя народ.
Ти си ни предупредил, че ще дойдат много лъже пророци и лъже учители, които ще показват и чудеса, и знамения, за да отклонят от пътя на истината дори и избраните. Смамри ги да ги няма тук в нашето събрание. Смамри ги по всички църкви в България, православни, католически, евангелски църкви, където се появяват лъже учители. Разкривай делата им, изобличавай ги, Господи, и води ги към покаяние да се покаят като ефеските магиосници и да унищожат книгите си, магиосническите си книги. Дай, Господи, мъдрост и разбиране на родителите да очистят домовете си от Хари Потър и други боклуци, магиоснически книги от книгата на Ванга, от книгите за прераждане и други учения, които носят проклетии в домовете им. Твоето слово е верно. Ето ти казваш, Душе святи, че твой е верен служител апостол Павел, който ви проповядва друго евангелие, дори ангел от небето да е да бъде проклет. И ето пълнат се домовете на българите с други евангелия, с други учения, и вкарват децата си и целите си домове под проклятие. Помогни да очистим домовете си, ако има нещо, което ти е неугодно, да бъде изхвърлено, Господи, защото ти си заповядал словото. Никаква гносота не внасяйте, никакъв идол в домовете си. Господи, помилвай ни. Слава да бъде на името ти. Молиме те сега, мини, от глава на глава, от сърце на сърце. Господи, смили се на Твоя народ и цари ни от всяка болка и страдание. И царявай, премахвай синузити, главоболия, и царявай очи, и царявай уши, и царявай гърла, и царявай бели и черни дробове, и царявай стомаци, и царявай, премахвай жлъчки, гастрити, колити, и царявай стави, кости, мускули, сухожилия, и царявай коксартрози, и царявай дископати, и царявай, Господи, Сине Давидов, бъди с нас и ръководи ни и помагай ни, Господи, където и да сме. Милост за Украина и Русия. Господи, спри това безумие да се избиват там и други. Кръвта на всеки един човек е много ценна пред Тебе. Господи, не допускай да се пролива кръв на невинни човеци, защото това ще докара проклятие и на Русия, и на Украина. Смили се за нас, грешните. Сега те молим и за Йосиф от Израел. Господи, те считат, че неговия баща е имал чувство за хумор и може би се е присмивал, да не би да се е присмял над Исус или над майката на Исус. Ние не знаеме, но ние те молим, ако има наследство на обремененост върху Йосиф, покрий всичко с Твоята кръв и вдигни го от леглото и изправи го на нозете му. Изцери лявата му ръка и левия му крак. Господи, помилвай го да може да самообслужва. Но най-вече те молим за неговата съпруга, която е много упорита. Ти променяш сърца и вътрешност. Промени сърцето и да се опомни, да повярва и да те приеме за свой личен Господ и Спасител, за да не погине душата й. Да, чуй молитвите на сестрата, на Йосиф Хилда и на майка му. Денем и нощем те викат към Тебе. Помилвай го, Господи! И ние се присъединяваме към техните молитви. Помилвай го и спаси го! И сега те молиме за мир в България. Господи, молиме те за мир в Израел. Молиме те за мир в Сирия. Молиме те за мир в Египет. Молиме те за мир в Нигерия. Разкривай тия терористи, които избиват Твои деца. Моля те, защити християните в Северна Корея, в Китай. Ето загиват от наводнение много китайци и това не е случайно. Ние те молиме, защити християните. Амин. Господи, смили се за християните в Индия и в Индонезия, където са преследвани и където и да е по лицето на земята, където преследват Твоите деца.
Двойна и тройна и стократна благодат им давайте. Слава да бъде името ти, благодарим. Алилуя! Слава тебе, Господи! Молиме те за нашите поплът роднини, записвай имената им на небесата, заповядай на твоите ангели да се опочват около тях, да ги пазят и да им помагат и да ги водят към покаяние и спасение. Молиме те за сестра Евгения, молиме те за синовете и Румен и Пламен. Боже, води ги за напред, говори им, нека да виде синовете си, обърнати с цялата си душа и с всичкия си разум. Молиме те за Здравка, Господи, Цария, помилвай да види тя синовете си, обърнати към тебе. Сине Давидо, смили се за всеки един от нас. Моля те сега за кандидат студентите, наши сестри и братя християни. Помогни им, Господи, дай им в утрешния ден и в утрешните следващите дни мир и спокойствие. Нека Твоя мир да ги следва на изпитите. Моля те да ги пазиш. Моля те да ги пазиш от лукавия. Да ги пазиш да не се отклоняват нито наляво, нито надясно. И те молиме, нека бъде Твоята воля в техния живот. Понякога ние мислиме, че най-хубавото е това и това, но после разбираме, че другото е било по-добре. И че най-доброто е това, което Ти ни даваш. Затова ние те молиме, нашите брати и сестри, кандидат студенти, Ти да ги ръководиш, да ги пазиш и да им помагаш. Господи, бъди с тях. Мир давай в душите им и пази ги. Имаше време, когато на верните християни не им позволяваха да кандидатстват. Сега има тая свобода, но пази ги да не се отклонат нито наляво, нито надясно. Съвършен мир дай в душите им. Господи, благослови домовете ни, и Твоя мир да царува в домовете ни. Господи, наближават избори и ние те молиме, нашето искрено желание на християните, Ти, Исусе, да бъдеш нашия цар, господар, министър-председател и президент на България. Святия Дух да ръководи България. Душе святи, Ти ни ръководи, Ти ни пази и Ти ни помагай. Слава да бъде името Ти. В Твоите ръце сме. Благослови ни и помилвай ни. Амин. Ако има други, помоли. Ако има някакви откровения. Като спомена за домовете, един глобус от тия настойка се върти. Зърното кълбо се върти. Да, се върти. За времето върви, лети за домовете повече молитви. Благоволява Господ да се молим за роднините. Усещам го, когато се моля за роднини тук и навсякъде, чувствам помазание, присъствие. Иска Господ да се молим за нашите близки. А там? Там, Украина, Русия, пак го чувам това нещо, ще го повторя от Бога, не от Бога. Владимир Путин и Русия ще бъдат наказани за това, което направите с Украина. Еми, те си там целят да завладеят Донбас. И са го завладели вече. Нали, ще го завладеят, ама какво ще стане после, Господ знае. Той знае. Когато се молят ми за защита на нашите братисти и по лицето на цялата земя, просто благодаря. Имаше помазание, да. Трябва да се молим за тия наши братя, които убиват ги, мъчат ги по Индонезия, Индия, Корея. Последното там изречение за управници в България, видях някакви кораби, така, няколко кораба така плуват. От каква посока не видях. В открито море, църквите, църквите трябва да се молят за България. Сега знам, че някои така и проповядват. Да ни поканиха ме, избираха епархийски съветници, дадаха ми
една покана, отидах в митрополията и Инокентий, митрополит ли, епископ ли, не знам, беше патриарх, го избраха за на другия синод, как се казва другия синод? Алтернативния синод. И покойния Натанаил ръководеше това събрание и той каза да предложиме един човек там за епархийски съветник, един дядо стана от Бутонец и казва, ма как това ще бъде епархийски съветник, той е бил бияч в Беляне. И аз си смях. И явно той ме забелязва. Петър Велев и Инокенти да напуснат веднага събранието и отец Иван. Да напуснат събранието. Викам, що сте ми пратили покана? Няма значение поканата. Айде, заминавай. Излизаме ние вънка и Инокенти ми казва. Брат Петре, не е важно кой ще те благослови. Важно е да те благослови. А викаме, как не е важно, дай да се разбереме сега. Ти си патриарх и казва, че не е важно кой ще те благослови. Важно ли? Важно. Дали ще ме благослови Исус или Юда Искариотски? Е, да, е, там, да, да, така, важно е. Ми как да не е важно? Важно е кой ще те благослови. Дали Исус ще те благослови или Юда Искариотски? Искариотски, да ме благослава колко си иска. Важно е. Затова трябва да благославяме и да не се очудваме, че ще има такива неща и че нали, тия кораби, църквата трябва да се моли за България. Но сега нали, има такива проповеди, и аз съм слушал по време на изборите на Вачо Киров, бех малко на други ден беха изборите. И там брата каза, не е важно кой ще бъде президент на България. И аз скочих и казал, как да не е важно. Важно ли е да бъде Исус или Сатана президент на България? Е, важно е. Как да не е важно? Ми важно е. Тия кораби са църквите. И тия кораби не трябва да бегат, а да се молят за България. Да се молят. Защото пише тук в Библията. При мъдър цар целият народ благоденства. При глупави управници народа страда. Сега народа, българския народ страда. Ние не роптаеме, че сме гладни, жадни и така нататък. Но това, че сме на опашката, пак е отговор на Божието Слово. Ако слушаш гласа, народе, на Господа твоя Бог, ще бъдеш глава. Ако не слушаш, ще бъдеш опашка. То зависи от послушанието на народа. Обаче послушанието е такова, че хората и не знаят какво да слушат. Те дори не знаят какво да слушат. От друга страна пък не се притеснявайте, защото е последно време и ще стане така, че и да искаме не може да променим нещата. Исус го казва. Децата ще бъдат непокорни на родители. Последно време. Хората ще бъдат без семейна обич. Каквото и да правите с децата си, това е, ще бъдат непокорни. Последно време. Защо? Ми гледат интернет, компютрите, те познаят от роди, по-разбират. И нема го това послушание. И в неделя имах един приятел от това Дания и той каза, децата са рушители в Дания. Има вероучение, на първо место е в дипломата вероучение, но обаче са страхотни рушители. Идва си това време и не се очудвайте и не си губете мира. Не си губете мира за тия работа. Но ако искаме България да е добре, нали, църквите трябва да се молят за България, Бог да ни прати, защото Той ни наказва, един непослушен народ ни наказва със зъл управник. То пише го Библия. Ще ни накаже със зли управник. И ще ви направя така, че да ви управляват жени и деца. Деца да ни управляват. Добре. Днеска пишеше в интернет, на кое место е България в Европейския съюз? На кое место? На 28. А колко са страните? 27. 28. Така, за хората търсещи партньори.
Значи виждаме едни жени облечени в национални носи и град хорок. Няколко жени. Ами това е отговор, защото онзи ден говорихме за някои, нали, че мислят да си намерят жени от чужденки, нали, да отидат си намерят чужденки. Господ каза на израелтаните, а и на християните, женете се за от вашето племе и от вашата вяра. Много е трудно, гледал съм различни, нали, предавания за някои наши сестри, се оженили за мюсюлмани и после имат много проблеми. Защото там не е като тук в България. Там жената е роб, безправен роб. Добре, натам. За изцеряване от различните болести, за които се моли, виждам дамски часовник, който показва 8 часа и 25 минути. Не знам какво значи 8 и 25. Значи... Има, може би, още време. Още време за изцелението. До 12 часа. До 12 има време Господ да изцелява, защото пък има и такова тълкование, че ще дойде време, когато Святия Дух се дига и да викаме и да се молиме, няма кой да ни чуе. И за роднините, когато да се моли... Нейният внук е сънул. Късно е. Кажи го, кажи го. Аз много се знам, обаче мой внук сънува, може би преди една-две години, казва, когато сънувам, че съм да се намирам в една църква с много свещи. И чувам глас, който ми казва, трапезата е сложена, вдигам Святия си Дух. И се събудих. Това преди две години сънува. Ще стане и това и ще викаме и няма кой да ни чуе. По-натам. Така, за молитвите за роднините, един малък самолет излетя. Такъв реакция като военните. Чуват се молитвите за роднините ни. Чуват се, Господ ги чува, обича роднините ни, обича ни. Добре, друг има ли нещо? Исках да ви кажа, че има един християнин, за който мога да гласуваме на изборите. Намира се в реформаторския блок. Това е зета на Пламен. Мартин Димитров. Ама той май се отказва от политика. Това е единствения християнин, който в момента е в партиите, които управляват. Добре. Няма ли друго? Няма. Да се изправим и да завършим. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос да бъде с всички нас, амин, с домовете ни, амин, с народа ни, амин, с родовете ни, амин, с църквите ни, амин, с църквите в България, амин, и в целия свят, амин, от сега и до века. Амин. Благодарим ти, Господи. В събота Господна трапеза.